Ui, o escada mo. Escada mo sagori, ué. Se acha uma boa. Pouco, ué. Todinha. Те двамата му остайка, човек, двамата му остайка. Бе, много са тъпи. Бе, че се убия... Спрето да се опитат да му убия, човек. Те му остайка. Ти обаче добре ги... Това си каже. А, фан. Да, ти си го хай, ти почваш да го хитваш него, когато нямаш стамина. Ай, момчета, ти съм беше приятно. Чак се пропочина, аля? Ей, виж сега, виж Генч, в... Нали, като играем карти, може би като играя с тебе, бивам. Когато играеш ти на мен, с мен на GTA, виж ли като играеш с мене. Виж ли? Тук сега пак ще правят тупинки, мупинки, само ще видиш неща. Да. Аз съм по-бърз. Защото имам по-голям драйвинг сила. И да стъпвам по-хубаво педала. Знаеш? Да. А! Три други, а. Не, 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 ти не са ти също. Ама някой ми показа среден пръст след това. Ой, как ми на... Ой, как ме прицелка от тяха леко. Ооо, видя ли? Уби го то, сега си на следа на другия. Уби го, уби го, не си го убил. Ти видя ли как там блъстах човек? Ти лут ли си? Не, той те биха. Този визир не трябва да го убия. Мачай аз. Да.